Здравейте, добре дошли. Първо, че цъкнахте на този клип. Днеска ще играеме, вижда се какво ще играеме. GTA, GTA, какви са също, нали, изобщо няма значение. Въпросът е, че днес ще играеме GTA 5. Само че, понеже мене ме мързеше, нали, кракното, понеже ме мързеше, нали, да тегля от Steam, защото е 120 гигабайта. Днеска ще обираме магазинчетата. Магазини за дрехи, магазини за други глупости. Но, първото, което ще направим е да изпълним една случайна мисия. Така. Сега въпросът е как да убия този пич. Аз съм безсмъртен. Така. Пича е мъртъв. Дано, да, извикаха полиция. Така, вземам парите. Вземам и тия пари, да. Така. И учтиво ви казвам чао. Капалник, дишай прадня. Нали така беше ти, бе. Така. Сега, човек, чакай. Така, сега. Извинявам се, много дълбоко. Така, да се отправяме към нашата следваща спирка, която е... В момент да се я набележи. Значи ние от тук дойдохме. Съответно трябва да идем ето тук, примерно, да кажем. Така, сега. Пак трябва да се върна обратно, разбираш. Полицията още ма гони, защото аз така съм казал. Нали? Така, да се дръпна, искам клавиатурата към нея. Сега обаче аз по този маршрут, който по принцип е там, нали, няма да продължа. Да. Сори, пич, извиняй. Честно, брат, извиняй, ама съжалявам. Разбираш ли. Така, тръгваме дръжка. Играта съм я намалил, нали, да се чува малко. Може би ще ми... Да, от OBS-а ми изляза част от това. И поне така изглежда. Така, отиваме да го ограбваме следващия ни магазин. Тук няма кой знае какво. И тук има бездомници, между другото. Много. Да не си помислите, че това е някакъв мод. Не съм слагал нищо допълнително. Буквално така играя с менюто, с това меню, което е. Да се оправя, искам само фокуса. Супер. Супер си, брат. Идеално. Просто човек, супер. Даже и така. Ще я сложа, за да мога... Аз между другото не се виждам. Така... Къде ми... О, чакай, ние подминахме дестинацията, между другото. Аре, пич, минавай оттам. Минавай бързо, да та няма. Бързо, изчезвай. Така. Така, значи сега ще дойдем тука. Тука. Супер. Така. Пак продължавам отново. Трябваше да се оправя някакви тук или настройки. То така, продължаваме пак. Така, какво ще направя? Да убирам по дяволите. И това обичам да правя, кеф има... Кеф има самата атмосфера в играта. Един вид, че мога да правя каквото си искам, ама не е точно това каквото си искам, защото... Така.
Тук много не можах да ограбя нищо. Но нашите пичове идват. В смисъл, там са. Бягай, бягай, бягай. Човек, бягай. Моля те, бягай. Така. Супер. Така, сега минавам в другото платно. Тезвам наляво пич, извиняй. Така, тръгваме. Гледам, нали, да ми как вървят нещата с втория музик. Да, ще ми провали скачането. Да, провали ми скачането. Тя ще стане... знаеш ли каква... Да, падна на криво. Добре, не. Тръгваме пак. Аз целя... разбираш ли? Айде движи. Така, малко караме в насрещото. Обаче няма как, разбираш ли? Спри тука, така. Тук вече няма светофар, пич. Ау, имаше фрейм дроп. Трябва да се обърна. Полиция. Тук можем ли да влезем? Чак. Стой. Само скри пушката, пич, чакай малко. Дали ще може? Не. Тъп. Знаеш какво? Дай да зарежем тази моята бавната кола. Така, отиваме на... Вие се спадали. Да кажем, че го била. Иначе остава минута така. Ако цъкнаш е пак там, където беше. Няма да е някъде другаде, ще е там, където беше, нали? Така, тръгваме. Аз май не бях тук, ама... Добре, не, ще минем от тази чат. Със спортна кола съм човек в Лос Сантос. Така... Други магазинчета къде има? Смисъл не Лос Сантос, ами... Тук има един оранжен магазин. Само че тук са 10 км човек. Ще ходим до там половин час. Аз го убих това. Але... Добре, де. Да, и така. Бей, защо са... Добре. Да, тук е много надолу. Чакай да го дигна. Микрофона. Чак. Тези колички са много хубави, между другото. Така, сега. Но тук, нали? Добре. Ще се доверим на опита. Включваме се от движението. Престрояване между две коли, пич, брат. Не знам. И така чуме на магистралата. Добре, защо карате толкова бавно? Смисъл? Аз ви изпреварвам, ама на гъсто сте и на това отгоре нищо, нали? Дано не ми е спрял. Не е спрял. Виж сега, глей, поглед, къде да ида? Тапанар. Добре, де. Отивам. Така, карай. 250. О, това е хубаво нещо. Ама но, не знам, не мога да ги контролирам, защото трябва да играе. GTA 5. Така, сега ставаме. Рейс. Ей. Така, вече сме в Сенди Шорс, оръжейния магазин. Пич, извиняй, присторих се преди тебе. Тук обаче сега, надолу насрещна, да, аз къде да знам. Сега, понеже не можах да такова, трябва да от тази страна. Тук е в дивата пустош. Ето го магазинчето. Така. Това е магазинчето, като цяло. Сега, нищо да го ограбя с обикновен пистолет.
Ама кой пистолет? Това е въпрос. Може би с малкия, хайде. Какво да си купим? Его Chester, ще си го купя безплатно. Health are already full. Добре. Зад нямаме друга възможност. Зад няма. Вземем парите. Да, о, не. Подгоним полицията, човек. Така. Така, аз трябва да изчезвам мигновено. Просто... Нали, то само за малко ли да се скрия. Сега вече съм извършил престъпление. Убил съм човек. И след малко ще убия още един, ако не спрат. Така... О, тук също има. Вай. Стига. Моля ти се. Така. Дойдохме в това гробище или... Не знам какво е. Чакай да се скрия тук. Така, подминавай, пич. Просто подмини. Как да го сменя той противно време? Искам да сменя той противно време. Weather, екстра страни, айде. Добре, и така са. Така. Играта я направихме цветна. Вънка е... Слънчево. Жълто това. Тук, да. Pause Clock Time. Може да смениш... Може да смениш самото време. Ето, Clear. Така. Това е чисто време. Няма валежи. Няма нито валежи, нито... Нали, нито друго нещо. Да му се не види. Така. Добре де, и така става. Сега. Ние какво трябваше? Да. Пиштола. Мисъл, пича с пиштойче. Честно. Така. Пак изтървах. И ще се наваксам. Изтървах и ще се наваксам. Така. Добре. Предполагам да сме малко по... Не предполагам, а предлагам. Предлагам да съм малко по-цивилизован и да я паркираме и така, нали? Така, сега въпросът е следния. Ако този пич е така, значи... Я да видим какви са му цените. Аз сигурно имам всички оръжия. Да, имам всички оръжия, човек. Те не са и кой знае колко много, нали? Просто съжалявам, човече, ама трябва да го направим. И правим ли го? Меле. Мисъл. Както искаш го разбирай. Меле. Това какво е? Така. Бързо. Така. Имам ограничено време. Така. Бързо. Махаме. Аре, давай, качи се. Отказва ми клавиатурата. Давай, бързо. Така. Мисля, че в Sandy Shores повече няма какво да правим. Така, добре, нека за момента поне, нали, да избягаме. Да избягаме от това. Така. Сега ще идем наляво на... тука. Бягай, бързо. Моля те, искам да му оставиш номера. Добре, аз къде да се скрия? Искам да се скрия някъде. Ами... Бяха ли да ме търсят, бе? Я? Чакай. Да, само една.
Само едната трупа. Да, вече спряха да ме търсят. Така, тука Събърбан. Събърбан, значи... Чакай да видим. Искам да паркирам тук. Ние паркирах като това. Така, тука. Така, дай. Меко, елегантно, айде. Нали да не е точно срещу нас, разбираш. Обаче искам... Тия има ли пищови ли, бе? Айде, тука стана, каквато стана. Чакай, пич, моля те. Стой. Молата. Така. О, не, чакай. Тая кокона. Бързо, бягаме. Майната му, бягам. Пич, не ме интересува каква кола. Просто бягам. Така, давай. От тука. През нефтопреработвателната станция. Така, това видео стана 20 минути. Вече. Смятам да е някъде към 50. Не към 50, ами към 3. Това тук пак има авторском. Как да спра музиката? От настройките няма нищо. Искам да спра самата настройка. Това обаче не ми се получава. Нещо. Тук също има такива педали. Полиция има предвид. Което няма да е много хубаво, ако навидят. Дано не са ме видяли, че това съм аз. Свърши ли? Това ли е? Идеал. Така. Добре, продължавам напред. Продължаваме. Сега, къде трябва да ида другаде? Тук има едно. Обаче това е тотално. Веднага след клипа. Въпросът е, че ми изтрика стария, аз искам да продължа да не съм от тука, искам да съм тук, примерно. Под мост. Ето. Чудесно място за криене. Пич. Буквално съм във въздуха. Това така ли трябва да е? Добре, може... Да. Окей. Така. Няма проблем. Сега обаче... Фреймовете, защо в OBS, когато виждам, че ми пада фрейма, не е така както трябва. Така, тръгваме. Сложил съм си километраж между другото. Сложил съм си километраж, да виждам кое как. Тези са от армията между другото. Избегнахме сблъсъка. Тръгваме наобратно. Нататъка. Между другото, трябва да направим. Трябва някой ден да направим видео колко е голяма карта на GTA 5. Защото не е малка, но тази кола не мога да управлявам. Което мисля, че след малко. Айде. Тук сме. Това къде ма кара? Това ма закара. Добре. Това си ма върна обратно тук. Чудесно. Убихме тия пичаги. Ма мисля, че пари не взехме от цялата тази работа. Аз съм наемен убиец, убивам за пари. Поред зависи. Колко плащат. Тук вече са подплашили. И се надявам, нали, да нема гони, да не дойде полицията пряко да се занимава с мен.
Това се спална зад мен. Мисъл, то се спална тук. Зато трябва да се спалват около мен, не зад мен. Така. Сега. Хърбимо тук. Така. Как да го управлявам то и нещо. Макар че ми е много трудно. И сега, добре, как да избягам от полицията? Това трябва да е в тия малките улички някъде. Другото е да сменя колата. Или да я пребладисам. Чак. Мисля, че ако сменя колата. Виж, бягай, искам да мина авто. Не, отивам. И тук е зато има полиция. Добре, да. Правим се на цивилизовани. Така. Идвам направо. Така, сега искам... Не, тук. Пак тук, да. Така. Значи къщата ми трябва да завия наляво. Не, всъщност трябва да стоя така. По този начин. Или трябваше да завия... Да, окей, вече се ориентираме без картата. Така, от тук се завива. От тук завиваме после. Така. От тук се завива. Съответно на тази страна. Бегай, педал. Педал. Пълен. Така. И идваме в задната част на нашата къща. Така. Отваряме си. Така. Това нормално ли е? Искам да вкараме тази кола. Всъщност, чакай. Докато тази... искам... Не. Да, е така. Искам тази да отиде ето там. Тази да иде в задния. Тук. Така. Тази кола, моята всъщност, бих пищола, ако обичаш. Моята количка, която бях изоставил. Дано не ми свалят клипа за авторско право. Така. Идвам тук лека по лека. Надявам се, че това е достатъчно. Предполагам. Кажи ми, че това е достатъчно. Да. Добре, как да спрат това шибано нещо? Така. Обичам тази игра. Обичам тази хубава игра, обаче изобщо просто забравих, че трябваше, нали, трябваше изобщо да изключа това и нещо. Исках друго да направя обаче. И вече имам 6 гига... Вече имам 6 гигабайтовата версия на GTX 1060. Което не е кой знае, нали, колко мощно. Но все пак предлага, нали, някаква базова мощност, примерно. Което... базовата мощност, това е. Имаше едно такова момент сега. Binding. Да. Същото е. Колко. Така. Ако сега изляза... Ами хора, мисля, че това ще бъде от днескашния епизод. Епизод. 36 минути и 10 секунди. Сравнително епизод е. Надявам се това видео да ви е харесало. Моля да се абонирате, да харесате. Нали разбираш? Благодаря, че бяхте с мене. Довиждане и до нови срещи.